Асоциацията на индустриалния капитал в България, Българската стопанска камера и Търговско-промишлената палата успориха решението за увеличаване на минималната работна заплата. Позицията им е, че правителството не е провело съгласователна процедура, която е задължителна по закон. Според съдиите, размерът на заплатата е бил обсъден на консултациите за държавния бюджет, но е трябвало да бъде съгласуван отделно. Решението на Върховния административен съд подлежи на обжалване в 14-дневен срок. Минути след решението на съда, вице и министр на труда и социалната политика Ивайло Калфин съобщи, че то няма да се отрази на пенсионната реформа.